Нас се случи едно свиране в чужбина, далече тук, в Азия, в Южна Корея, където Саша Куманов свираше с Сандо Сандов акордиониста, Диксиленд, акустичен, насред парка, на улицата, никакво озвучаване. И аз бях толкова запленена от музиката, от енергията, от тяхната емоционалност. Реших, че това е нещото, което ще направя с аранжименти лично за мен, с пиеси, които харесвам аз, с костюмите, с всичко. Нашата програма е, може да се каже така, леко синтезираща, еклектична, два различни стила. Не сме изцяло френска шансонно, суингарска циганска формация, не сме и Диксиленд. И затова за нас беше голямо удоволствие да поканим Невилян Гимижев, музикант, когато познавам от много време и с когато съм свирил преди десетилетия. И тъй като той е много така вълнуващ със своя кларинет и много мелодичен, толкова сладък и привличащ. И затова и той стана естествен част, постоянен член на нашия проект. And when I looked the moon, it turned to cold. Oh, the moon, I'm no longer alone. Without this love in my heart, without this dream in my heart. Blue moon.
Много обичам ретро излъчването поначало в културен план, защото смятам, че от миналите времена, да ги наречем така, от 20-те, 30-те, 40-те, 50-те години, това, което им казват сега винтидж култура, съдържат един много такъв хубав, естествен аромат на нещо, което е вече качествено. То е много класно, както бихме казали. Истински мъже, истински жени, една изящна. Да, жените са облечени, женствени, както трябва. Мъжете са, да не кажа, излъскани или натъкмени, пременени, но са стил облечени. И се стремим да предадем именно не толкова чрез външния си вид, колкото чрез звучението на музиката да е по-изчистена, да е по- автентична, без да я натоварваме много с съвременни допълнителни стилистични особености. Повечето пиеси са известни джаз стандарти от това време, от 20-те и 30-те години, с изключение на една, която е моя композиция, Just the Same Way, която специално Невен настоя да направим по-ретро звучене, с така леко
френско шансонно да, да звучи. И гледахме да сме разнообразни в темпото и в стила, защото това всъщност е много богата палитра от музика, свирена през тази вече полуминала епоха. Гледахме така да подберем пиесите, че да може всеки един от присъстващите музиканти да се изяви, защото те всичките са страхотни. Everybody Loves My Baby, това беше всъщност първото, което записахме. Емил Пехливанов на барабани започва с такова настроение. Веднага краката ти започват да танцуват преди въобще да си се сетил, че следва пеене или свирене от инструменти, както и на много таки, хубави, сладки места го оставяме да... въздух му оставяме, за да, да покаже какъв прекрасен барабанист е и как всъщност той невидимо дирижира всички и ги държи. Година имахме удоволствието и честа да ни поканят от A to Z фестивала, вече да представим на голям фестивал програмата. Съответно, можехме да присъединим и любимия наш тромбонист Благой Гешев от Пловдив и направихме много добро, според мен, участие. Ние открихме фестивала в докторската градина миналата година. И оттам насетне тази програма си върви все повече и повече, все повече си я представяме. Много е заразителна тази музика, много ни изразява, освобождава ни от всякакви сиви, ежедневни грижи, не сме обременени, когато я
свирим и след това всички си звъним. Е, много беше хубаво, много сладко свирене стана. Ти помниш ли какво изпях, какво изсвири? Много хубаво. Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue on the famous row of fair with the noses in the air, high hats and narrow collars, white spats, a lot of dollars, spending every dime for this wonderful time. Now with you blue and you don't know where to go to, why don't you call the fashion seats, putting on the Ritz. A different types, whoever they called, and pants with stripes and cutaway coats, perfect feet, put it on the Ritz. Strolling up the avenue, so happy, and all dressed up just like an English chefy. Very snappy, come, let's mix where Rockefellers walk with sticks and umbrellas in their midst. Putting on the Ritz. Cause nobody knows me, and nobody.
Granada song, just like yesterday's.
Това е... Програма. Програма. Вече не е проект, вече е осъществено нещо да, и вече е... осъществено, вече си е програма. Вече е програма. Това е програма Ретрово на Александър Куманов. И Невен Петров. И Невен Петров. Fear.